Днес не знам за какво ще говорим, но сега ще измислим нещо. Не измислих нищо. Но ще измисля се нещо. Така. Така. Като малка, преди 3 дни, обичах да си игра на работи. Значи надписвах си разни неща. Виждате ли тук как са сложени листите? Тук пише, работя сигурно в някакъв хотел, тук пише стаи, тук записвам, примерно идва някаква жена при мен и казва, искам да си вляза в хотела, и аз коя стая сте? Тя казва стая 13, златен или сребърен ключ, тя казва сребърен. След това съм си приела някакво... Тук пише удобство. Да ви ги чета ли? Ще ви ги прочита. Много набързо, за да сте ме разбрали. Детска площадка, барбекю, отделен парк, хот-догова количка, басейн, един външен, един вътрешен, плюс джакузи, сауна, тенисна корт и тенисна маса, джаги, спа център, включва и масаж, външен бар, ресторант, беседка пред къщите, хотел плюс къща, каране на бъгите, можеш да си наемеш апартамент или къща. Край. Писала съм още и за смени. Примерно има много колеги, ето вижте. Тук. Примерно Иван или Тони, първа смяна. Тони, първа. И такива работи, те се намизват по един телефон, имаме щупен някакъв, домашен и всякакви. Резервации. Примерно някакви се резервират, аз ги искам кой месец, за колко седмици или дни ще остават. От 1,20 свърши настаняването, от колко часа да дойдат, номера и на кой да го запиша резервация. Вижте, баба ми колко готино нещо плете. Тя не е шивачка, но просто може да плете. Това е скорпион, тъй като аз съм зодия скорпион. Имаме лексикон и въпросите са много странни. Сега ще ви ги прочета. Ами как виждате, аз сама си създала лексикон в тетрадка. Въпросите. И тук са ми отговорили, които са брат ми и майка ми. Тата не иска. Въпросите са от 1 до 20. Така. Здравейте, надявам се, когато попълвате този лексикон, да се забавлявате. Приятно попълване. Първи въпрос. Няма да казвам първи, втори въпрос. Как се казваш? На колко години си? Къде живееш? Имаш ли домашен любимец? Имаш ли брат или сестра? Кой ти е любимият филм? Коя ти е любимата анимация? Кой ти е любимият предмет в училище? Кое ти е любимото питие? Коя ти е любимата храна? Какъв искаш да станеш като пораснеш? Каква кола искаш да караш? Колко спестени пари имаш? Кой харесваш? Кой мразиш? Кои сте най-добрите приятели? Вкъщи или в блок живееш? Някой късал ли е с теб? Това 18-ти въпрос. Някой късал ли е с теб? Това го подразбирате да си имал гадже и той или ти да си скъсал с тебе. По-скоро под въпроса той. Какви са ти оценките в училище? Ходила ли си в друг град или държава? Ще бъдеш ли така добра да ми нарисуваш нещо за спомен? Отзад не съм правила нищо, защото нямам писма свободни. Сеждате на повечето лексикони и има да се слагат отзад рисунките, но тази маска ми от баба, от Венеция е. Аз мисля, че си мисля, че има някакви зловещи сили, защото тя самата си е зловеща. Тази кутия ми носи много добри спомени. Малка ми я купи тате от Гърция.
Сега ще я завъртя. Също така много обичаме тази връзка. Развързана е. Обувката е като държател. И аз да си я връзвам. Чакайте, с това не е вързана и ще го направя огромна грешка. Но понеже това много се парзаля и едва го връзвам. А няма къде хубаво да си ги подпра. Вижда ли къв гледаш ще издава? Това е от един мой приятел, Калинка. Ходиха на лъбените. Елените с лъбените. Света Богородичка, защо не ми е там? Тя си е хубавка. Ау! Дали ще мога да залипа на огледалото ми? Добре, ясно е, че не мога. Във втория шкаф имам колекция от пликове. Тук спечелих в детската, избрахме за капитан на една състезание, ходихме, нали, в подуяне. Защото отпред 2009 година и отзад пише децата на подуяне спортуват. Тук бяхме във Варна и ни дадоха тези грифи. Ами нямам друго. Сега ще ви прочита на испански. Така. Лесион 1. 4, 4, 11, 11, 2, 2. Цветовете. Черен е негро, бял е бланко, червен е рожо, жълт е амарило. Домашни любимци, перо е куче, петес е рибки, пес е риба, роднини, хермано е брат, хермана сестра, фамилио семейство, езици, инглиш, францез, испанес, глаголи, меамо, казвам се, тенго, имам, виво, живея, йо, сой, аз съм, естудио, уча, хабла, говоря, съжалявам за шума, виво, живея, студианте, ученик, ученичка, тенго, унгато е, не знам какво. Me gusta ir ao cine, ver la tele, jugar fútbol, estudiar. Hola Jorge, me llamo Iván, tengo 10 años, tengo 2 hermanos, un hermano, vivo con mi familia en Sofía.